Възлюбени в Господа, брати и сестри християни, днес с Божия помощ ще дискутираме темата за чревоугодието и разхищението, която тема е представена по-обширно в моята авторска книга "Смисълът на живота". Един от най-пагубните навици на съвременния човек е чревоугодието. Хиляди томове литература ни съветват как да се приготвяме от вкусни по-вкусни ястия. Всекидневните разговори на повечето човеци се въртат около богатата трапеза и около това какво и колко са яли и пили вечерта или днес. Важно е обаче да се знае, че ние ядем за да живеем, а не живеем за да ядем. Затлъстяването е резултат от чревоугодие. За много хора по света Свети Василий Велики казва: колкото по-дебело направиш тялото си, толкова по-тягостен затвор готвиш за душата си. Или, ще цитирам Светото Евангелие: не се грижете за душата си какво да ядете и да пиете, нито за тялото какво да облечете. Първом търсете Царството Божие и Неговата правда, и всичко останало ще ви се предаде. Матей 6 глава 25 стих. В тая връзка, във връзка с чревоугодието и разхищението, брати и сестри, ние можем да дебатираме доста. Но ще се спра на някои детайли, които ще бъдат интересни за вас. А именно, много често срещано явление в нашето общество е така нареченият курбан, жертва. Много хора правят курбани, но не влагат същински смисъл на тази церемония. А курбан, жертва, означава, че ние трябва да жертваме нещо с този акт. А именно, когато правим курбан, било по хубав или по лош повод, ние трябва да раздадем част от храната на бедни. Разбира се, ние като семейство ще изконсумираме една част, но голяма част от курбана се раздава на бедни, за да може наистина този курбан да бъде благословен пред Бога. Защото в много случаи ние се събираме и изяждаме едно агне, например, като в много случаи това събиране е така съпроводено от прияждане, дори препиване. И най-тежкият случай много хора не помнят дори понякога от опиянение на какъв празник са присъствали. И ето ще зачита от Свещеното писание, от Светата Библия, точно цитата по този въпрос. Кога даваш обяд или вечеря, не кани приятелите си, нито братите си, нито роднините си, нито богати съседи, да не би и те да те поканят, и ти някога да получиш отплата. Но когато даваш гощавка, кани бедни, малоумни, хроми, сакати, слепи, и ще бъдеш блажен, защото те не могат да ти се отплатят, понеже ще бъде отплатено, когато възкръснат праведните. Лука, 14 глава, 12 стих. Ето, тези слова са в потвърждение на моите думи. Ние трябва да раздаваме, както казах, повече на бедните, които не могат да ни отплатят, не могат да ни върнат. Именно тогава има духовен смисъл курбана, който извършваме. Препоръчително е също така курбана да бъде от риба с люспи или агне. Не може да съществува курбан от кокошка, петел и така нататък, и други животни. По-точно Светата Библия говори за курбан, за рибата като курбан и за агнето като курбан. Именно заради това ние трябва да се придържаме към тези вид ястия.
От естествената потребност, за съжаление, човекът е превърнал храната в противоестествена, с която всекидневно преяжда и разпилява. Но в Светата Библия е писано следното. Гощавката и подаръците заслепяват очите на мъдрите. Тоест, ние трябва да внимаваме, да ограничаваме гощавките и събиранията, за да не би по някакъв начин да ни се умопомрачи съзнанието и ние да свикнем с този начин на живот, като всекидневно да търсим компании за прияждане и препиване. Ако се замислим, брати и сестри, ще констатираме, че в много от развиващите се страни много храна се разпилява и се изхвърля. А в същото време много деца, особено в южните континенти, умират от глад. И ако започнем да разсъждаваме на тая тема, ще видим колко несправедливост съществува в нашия свят. Много хора преяждат и препиват, а други, за съжаление, умират от надояждане. Тази несправедливост не би трябвало да я продължаваме, а напротив да се замислим тогава, когато ние имаме изобилна трапеза, дали можем от част от нея да споделим с хората, които имат нужда от това. Също така не бива да се прекалява и с питията и най-вече с виното, за което се говори в Свещеното писание. И тук ще кажа. Виното е полезно за човешкия живот, ако се пие умерено. Към виното не се показва и храбър, защото то мнозина е погубило. Щом и Светата Библия ни предупреждава, то ние трябва да бъдем осторожни и да се предпазваме от прияждане, пиянство и от житейски ежедневни грижи. Амин.